Коледа. Първа точка – същност на празника. Коледа е най-големият християнски зимен празник. Свързва се с най-дългата нощ и най-късият ден. Свързва се с раждането на младото слънце, раждането на млада Бога. В тази нощ се ражда Исус Христос. 24 декември се нарича Бъдни вечер, а 25 декември се нарича Коледа или Рождество Христово. Празникът се свързва с прехода от старо към ново и от смърт към живот. Втора точка – християнската история. Дева Мария, майката на Исус Христос, и Йосиф пътували за преброяване. В Витлеем се ражда Исус Христос. На небето се появява нова звезда, която показва пътя на трима мъдреци, тръгнали да поднесат даровете си на младенеца. Трета точка – традиции и обичаи. Подточка А – Бъдни вечер. Празнува се на 24 декември. Нарича се още малка Коледа. Молитвено се пожелава всичко най-добро за бъднини, за бъдещето. Бъдни вечер е празник на цялото семейство. На Бъдни вечер се поднася хляб, замесен без мая, който се нарича боговица, бъдняк или вечерна питка. На трапезата трябва да има нечетен брой постни ястия. Нечетен брой – това е броят 7, 9 или 11, а постните ястия – те не съдържат месо. Това са ориз, фасул, сърми. Преди вечеря най-възрастният произнася молитва и разчупва обредния хляб. Първото парче е за Богородица. Трапезата не се вдига цяла нощ. Вярва се, че когато всички заспят, покойниците идват да вечерят. В огнището гори цяла нощ пън от дъбово или крушово дърво, което дърво се нарича бъдник. А точно в полунощ бият църковните камбани и се възвестява раждането на Исус Христос. В полунощ излизат коледарите. Водачът им се нарича станеник или цар. Това са момци, готови за женене, които обикалят къщите, пеят песни, изричат благопожелания. Б-подточка – коледуване. Коледарите благославят, а стопаните даряват. Вид-превид кравай – основен дар на стопанина. Ето едно коледарско благопожелание. Да е сита и пресита годината, да са пълни хамбарите, да се роди, къде рало ходи и не ходи, да се роди, речете дружина. Амин. Рождество Христово, Коледа, празнува се на 25 декември. Започва в полунощ след посещението на коледарите. Тогава се ражда Божият син. Днес е Рождество Христово. Днес роди се Божий син. Да си подадем ръце отново и радостно да поздравим. Трапезата вече не е постна. Може да се консумира месо. Вярва се, че небето се отваря, за да се сбъднат желанията на хората. Да обобщим. Празник – Коледа. Какво се празнува?
Празнува се раждането на Исус Христос. Кога се празнува? Празнува се на 24 срещу 25 декември. Характерни особености на празника: бъдник, обреден хляб, нечетен брой постни ястия, коледари и благопожелания.